Почнах да свира някъде 15-16 годишен, не си спомням точно. Да ти кажа така, студентството си го изкарах горе-долу със свирене. Съчетах ги двете неща, но ако трябва да сме точни, инженерството чак толкова не ми е помогнало. В нашия занаят общо взето по-важното да си свирил. Ако не си свирил, може да имаш и 40 диплома за инженерство, няма да стане. Защото китарата, електрическата, все още май не е класически инструмент, не е като при класическите инструменти. Там се работи с жестоки постулати и комбинациите са изпитани от стотици години. И не е нужно да си, нали, някакъв свирач и така нататък, за да ги правиш. Нали, общо взето и Страдивари мисля, че не е свирил на цигулка, нали, в край на краищата. Може ли много общо да кажеш през какви стъпки минава една китара? От дървото до крайния продукт. Трябва да си направиш заготовки на приблизителен размер, да ги поизчакаш известно време. После почваш или грифа и тялото да работиш, може и паралелно. Всичко, нали, първо на груб вид, после почваш да доизкусоряваш, сглобяваш, напасваш и най-накрая идва положението с пръскането. Нали? То отнема доста време, чака се, нали, и така нататък. И това е последната фаза, като китарата вече изсъхнала, шлайфа на полиране и така нататък. Фащаш, сглобяваш цялата, посвирваш, изчакваш колкото може повече да чуеш какво е станало, тестваш нещо, ако трябва да го прави и така нататък. Това е абсолютно в най-груб вид. Според мен, колко развит един стил зависи от това колко обороти има една група, в смисъл колко пъти свири на месец или на седмица, няма значение. Ако щеш какви пари взима, ако щеш какви песни записва, колко се излъчват, ротация и така нататък. В момента специално рок-поп сцената не мисля, че е някаква много развита. Според мен има много банди, но не предлагат кой знае какво.